Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов обяви, че ще се откаже от имунитета си. Няма да бъда жертва на шантаж и изнуда, за да си прокарват и едните и другите решения. Европейската комисия представя годишния доклад за върховенството на закона в Европейския съюз. Изпълнила ли е България препоръките на Брюксел? От днес започва подаването на заявление за участие в първото и второто класиране за гимназиите след 7-ми клас. Какви са промените при кандидатстването? Пожарникари от Казанлък зарадваха момиченце с танц. Това са обедните новини по света у нас. Добър ден! Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов ще се откаже само от депутатския си имунитет. Той обяви това в парламента половин час след друго свое изявление, в което разкри подробности около разпитите си в прокуратурата за случая Барселона Гейт. С подробностите сега включваме от Народното събрание Десислава Маркова. Да, тази сутрин в първото си изявление пред медиите Бойко Борисов каза, че няма да си даде и имунитета, цитирам, на съученици на Иван Гешев. Каза, че няма да го направи заради начина, по който е разкарван, като мечка, отново цитирам, на прокурорски разпити. Каза, че е бил питан абсурдни неща на тези прокурорски разпити, за това дали е чел различни списания, в които бил казвал, че ще се ожени след 5 години. За това, че се отказа от имунитета си, всъщност беше внесена днес точка в дневния ред. Тя беше поискана от БСП. Още преди 2 седмици, ако помните, Корнелия Нинова се качи в деловодството на парламента, за да чете документите по Барселона Гейт, които бяха внесени тук от прокуратурата с искането на имунитета на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов. Така те днес си размениха взаимни обвинения за това кой какво е свършил. Бойко Борисов заподозря, че тя е извършвала, вършила услуга на някого, защото имало много сигнали срещу нея, които стоели на трупчета. И това е била причината да искат неговия имунитет и да бъде внесено такова предложение, да бъде гласувано в зала без комисия. Тя пък отчете това като победа. Чуйте ги. Разговарях с парламентарната група днес. Все пак аз съм Бойко Борисов. Ще си дам имунитета. Въпреки толкова очевидното, направено от тогавашния главен прокурор срещу мене, но аз вярвам и на българския съд, и на българската прокуратура, няма да бъда жертва на шантаж и изнудване, за да си прокарват и едните и другите решения. Имунитета на Бойко Борисов е вече много забавна тема. Отчитаме съгласието му да си даде имунитета като една малка крачка на победа на БСП и на хората, които искат справедливост за 12-годишното му крадливо управление. Но много малка крачка. Така наречената лидерска среща, която беше отложена за днес и днес не се състоя. Бойко Борисов каза, че най-вероятно няма нужда от нея, че в постоянен контакт е бил вчера с Кирил Петков от Продължаваме промяната, а от Демократична България Христо Иванов коментира, че тези срещи са нужни. Чуйте го. Срещата, доколкото разбирам, отново е отложена и моят призив е да оценим необходимостта от структуриран диалог, на който да е ясно какви ангажименти са поети и как се изпълняват. Това важи за двете страни.
В този смисъл искам да призова срещата да има и да се придържаме към оговорката да има редовни срещи. Беше видян, забелязан премиера Николай Денков в парламента, но каква е била темата на посещението, нямаме информация. Десислава Маркова с новините от Народното събрание. ГЕРБ СДС обвиниха ППДБ в плагиатство на тяхна идея. Оборудването на АЕЦ Белене да се продаде на Украйна. Възраждане и БСП попитаха защо се бърза с това проекто решение, което ще се гледа на изварено заседание на Енергийната комисия в парламента. Колегите от Демократична България и Промяната много обичат да си присвояват явно чужд труд, защото видях, че още снощи са се похвалили с една инициатива на ГЕРБ и един проект на решение на Народното събрание, което ние вчера внесохме. Касаещо оборудването с дълъг цикъл на производство за централата Белене. Няма нито една дума, няма нито една запетая, която да е предложена или сложена от колегите от Демократична България и Промяната. Искам да потвърда това, което господин Добров е казал, предложението е тяхна разработка. Ние по никакъв начин не сме се опитвали да отнемем тяхната роля в това отношение. Предложението е тяхна, те са го разработили, поканиха ни да подпишем. Ние след обсъждане на група се присъединихме към тяхното предложение. Преди 15 минути се получи съобщение за извънредно свикване на Комисия по енергетика с 4 точки в дневния ред. И на нас не е ясно, че извънредността на тази комисия е заради трета точка от дневния ред, която касае продажбата на оборудването на АЕЦ Белене на Украйна. Защото едно лице от една държава, било то и на висока позиция, утре ще бъде на посещение в Република България. Ние, като представители на българските граждани, трябва да се поклоним, може би, до земи, да се хванем за големите пръсти на краката, да се наведем, не знам по какъв точно начин. Продавате руските реактори на Украйна. Вие подигравате ли с тези хора? Искате да дойде утре президента тук и да ви види какво нагло поведение от българския парламент, българската държава, към страдащият народ в Украйна. Вътрешното министерство отбеляза своя празник под исканията на служителите за минимум 10% ръст на заплатите. Такъв не е предвиден в изготвения проект бюджет. Вътрешният министър Калин Стоянов подкрепи подчинените си и обяви, че разговорите с финансовото министерство продължават включително и днес след обед. Повече за празника и готвените полицейски протести ще разберем сега от Иво Никодимов. Добър ден. Първо да кажа, че в момента в градинката до църквата Свети Седмочисленици при Министерството на вътрешните работи се поднасят венци и цветя в памет на загиналите при изпълнение на служебните си задължения полицаи и служители на вътрешното министерство. Иначе, както и ти каза, днешния празник минава именно под настояването на служителите за минимум 10% ръст на техните заплати. Оказа се обаче, че за това искане твърдо застава и цялото политическо ръководство на вътрешното министерство. Изцяло ги подкрепяме като екип на министерството. Стоим плътно зад тях. Считам, че ако Министерството на финансите прояви разбиране, по-голямата част от тези искания би следвало да бъдат изпълнени. Непрекъснато водим разговори и писменно сме отправили своите предложения. Днес също ще продължат разговорите, както и вие споменахте в Министерски съвет. Това ще бъде темата. Благодарение на тях, България. И това, за това съм тук, качеството ми на външен министър. Има своя приоритет присъединяване към Шенген. И накрая те символизират сигурността за всеки един от нас като български граждан. Затова искам да си изразя благодарността. Да им пожелая наистина на всички много здраве и да продължават да носят с достоинство благородната кауза. Днес всъщност вътрешното министерство става на 144 години. То е основано именно на днешния ден преди 144 години. По този повод днес синдикатите няма да провеждат протестни действия, но възобновяват предупредителните протести още от утре. Иво Никодимов от празника на МВР.
Европейската комисия ще представи днес докладите за върховенство на закона във всички страни от Европейския съюз. Докладите се изготвят от 2020 година насам и се занимават с четири основни теми. Правосъдие, борба с корупцията, медийна свобода и плурализъм и институционални въпроси, свързани с функционирането на администрацията. За България и Румъния годишният доклад замени механизма за сътрудничество и проверка, който беше въведен след приемането на двете страни в Европейския съюз заради проблеми с корупцията и върховенството на закона. Включваме сега кореспондента на БНТ в Брюксел Десислава Апостолова, която ще ни каже какво се очаква от заключенията за България. Добър ден от Брюксел. В черновата на доклада, който предстои да бъде представен до няколко часа, се казва, че все още буди тревога съставянето и избирането на Висшия съдебен съвет в страната ни, както и работата на инспектората към Висшия съдебен съвет, който може да бъде обект на политическо влияние. Отбелязват се промените, които Народното събрание прие по една друга важна тема за страната ни, наказателната отговорност на главния прокурор и заместниците му. Отчита се, че това е част и на ангажиментите на страната ни, свързани с плана за възстановяване и устойчивост. Отбелязва се още, че пак във връзка с плана за възстановяване и устойчивост се работи и по преструктуриране на комисията за борба с корупцията. Друг проблем обаче, който остава през годините, това е липсата на ефективни присъди за корупция по високите етажи на властта в България. Това е критика, която се повторя през последните години постоянно. Отбелязва се също така и медийната концентрация в страната ни, която буди тревога, както и разпределението на държавните реклами между медиите в България. В доклада се казва още, че ще бъде премахнат механизма за сътрудничество и проверка, за който и ти спомена. Европейската комисия вече предприема стъпки за това. Знаем, че това е много важно също така във връзка и с приемането на страната ни в Шенген. Очаквайте още подробности в другите емисии. Десислава Апостолова от Брюксел, благодарим ти за тази информация. Прокурорската колегия към Висшия съдебен съвет заседава по казуса с статута на бившия обвинител номер 1 Иван Гешев. Гешев поиска да бъде освободен като редови прокурор, но до момента заявлението му не е разглеждано. Той е депозирал оставката си на 19 юни. Гешев публично призовава прокурорската колегия да вземе решение и да уважи желанието му за напускане на системата. Иван Гешев беше предсрочно освободен като главен прокурор на 12 юни. Три дни по-късно президентът Румен Радев подписа и указа за освобождаването му. Вчера Гешев официално заяви, че създава движение Справедливост за България. От света, израелската армия обяви край на двудневната операция в Джанин на окупирания западен бряг и се изтегли от едноименния град и бежански лагер. Премиерът на Израел Бенямин Нетаняху заяви, че това няма да е еднократно действие. Израелските въоръжени сили нанесоха ответни удари в Газа, след като от палестинския анклав бяха изстреляни ракети по израелска територия. Ще намалее ли напрежението в района и какви бяха реакциите на жителите на Джанин, които се върнаха по домовете си след израелската операция в следващите минути? Израелската армия нанесе удари по Газа, след като през нощта от ивицата бяха изстреляни 5 ракети към Южен Израел. Всички те са били прихванати от системата за противовъздушна отбрана. Шрапнел е поразил жилищна сграда в Сдерот. Няма данни за пострадали. Според палестинската страна са ударени два обекта, без да се дават подробности за тях. Според израелската армия са поразени помещения, използвани от смятаната за терористична организация Хамас за производство на боеприпаси. Късно с нощи израелските сили започнаха да се изтеглят от Джанин. Това сложи край на най-мащабната военна операция в града и прилежащия бежански лагер, смятан за бастион на палестинските бойци. При акцията загинаха 12 палестинци и един израелски войник. Според израелската страна става дума за антитерористична операция, докато палестинското външно министерство нарече ескалацията открита война срещу народа на Джанин. Обитателите на лагера, голяма част от които бяха евакуирани по време на бойните действия, започнаха да се връщат само за да видят щетите, нанесени по домовете им. Какво постигна Нетаняху? Нищо, нищо не спечели. Той само разрушава. Това е политиката на Израел от създаването му. Щети, убийства и разруха. Той никога не стигна до мир, нито някога е мислил да го прави. Има магазин за хранителни стоки, всичко унищожено, хладилници, месо, всичко. Дано с Божията помощ да успеем да го възстановим. Това е магазин за обувки. Тук няма експлозиви, нито ракети. Това е магазинът за обувки, от който аз живея. Сега е опожарен. Беше пълен със стока. Съветът за сигурност на ООН ще заседава при закрити врата в петък, за да обсъди ситуацията в Близкия изток след последните събития.
Все още няма официална информация кога президентът на Украйна Володимир Зеленски ще посети България. А иначе, към момента от Министерски съвет не потвърждават официално за такава визита. А войната в Украйна, там най-малко две експлозии в Харковска област се съобщават местните власти. Все още в пет украински региона през изминалата нощ беше обявена въздушна тревога. Увеличава се броят на ранените. В град Първомайск в Харковска област вече са 43, като 12 от тях са деца. Местните власти предполагат, че обект на атаката е било погребение на военен. Ситуацията на фронта. Украинските сили удържат позиции в района на Бахмут. Руската армия отблъснала най-малко две украински атаки около Донецк. Според местните проруски власти е започнала третата вълна на украинската контраофанзива. Ситуацията в Запорожката АЕЦ и срещата на върха на НАТО следващата седмица бяха сред акцентите в среднощното обращение на президента Володимир Зеленски. По отношение на ситуацията около Запорожката атомна електрическа централа, сега целият свят трябва да разбере, че общата сигурност зависи изцяло от глобалното внимание към действията на окупаторите в централата. Русия трябва ясно да осъзнае, че светът вижда сценариите, за които терористите се подготвят, и светът е готов да отвърне. Радиацията е заплаха за всички по света и централата трябва да бъде защитена от всякакви инциденти. Германското правителство подкрепя конституционните промени в Северна Македония, които предвиждат включването на българите в конституцията на страната, обяви специалният пратеник на Берлин за Западните Балкани Мануел Сарацин пред БНТ. Той беше категоричен, че ситуацията в Босна и Херцеговина и Косово е тревожна и предизвиква сериозни опасения сред европейските партньори. Ние знаем, че германската позиция понякога предизвиква нееднозначни реакции, но това е възможност да имаме и друга позиция, водеща към общ поглед за напред във времето. Ние искаме да се случат конституционните промени в Северна Македония и да станат реалност и българите да бъдат вписани в нея. Цялото интервю на Николай Кръстев с Мануел Сарацин ще може да видите днес в предаването Светът и ние от 16 часа и 30 минути. От днес започна подаването на заявление за участие в първото и второто класиране за гимназиите след 7 клас. То ще продължи до 7 юли. За пета поредна година подаването на документите е електронно в специална платформа на Просветното министерство, която е отворена денонощно. Първото заявление в столицата беше пуснато още тази нощ в 0 часа и 4 минути. Само преди обяд заявленията бяха над 1300. Има три начина на подаване на документи. Родителят и детето го правят сами на компютъра, отиват в училището на детето и там им помагат учители или отиват в училище Гнездо, където учители попълват желаните паралелки, а родителят се подписва. Новото тази година е, че е позволена повторна редакция на желанията, дори след като процесът веднъж е завършил. Първото класиране ще е готово до 12 юли. Друго ново тази година е, че в помощ на родители и деца има и четвърто централизирано класиране. За какво обаче трябва да се внимава при подреждането на паралелките? Да подадат достатъчен брой желания, за да са сигурни, че детето ще излезе класирано. Много е важно балът да бъде съизмерим с заявеното и подредените желания. Детето ще бъде класирано в паралелка, първата възможна паралелка, съобразно неговият бал. Какви затруднения сега срещате ли? Не, напротив, даже съм много доволна, че съм дошла на място, за да може да ми се оказва съдействие много по-бързо и стегнато ще станат нещата. Основно искам нещо с рисуване или с език, тъй като това ми е по-силната страна. На първо място 51-во с компютърна графика, английски и немски. А на днешния празник на МВР ще ви разкажем за една история с три безстрашни момчета от Белослав, помогнали за потушаването на пожар. Учениците са гасили огъня, докато пристигнат пожарникарите. За смелостта на Андрей, Стелян и Димитър вижте в следващия репортаж. Пламъците забелязал 10-годишният Стелян и веднага се обадил на спешния телефон 112. Първоначално дежурният оператор помислил, че детето си прави шега. Ми даде на мен да говоря, за да обясня, че не е шега, да изпратят някоя пожарна да види, че голяма площ е изгорена. Пожарът тръгнал от сухи треви и бързо се е разраснал. Децата и живеещите в близките къщи започнали веднага да гасят огъня. Хора още се стичаха за помощ, те дойдоха по-късничко. Когато видяха пожара от прозорците си, дойдоха с лопати, с шишета с вода, маркучи и с каквото може. Всеки помогна. Много опасно беше, но се предотврати.
Двама от героите, Андрей и Стелян, са първи братовчеди и най-добри приятели. С бързите си навременни действия те са спасили от опожаряване близките къщи и стопански постройки. Как да не сме благодарни, тук щяхме да се запалим всичките. Къщи, всичко ще да се изгори. Помагаха малки деца с лопати, с такова, тук гаси се, ужас беше, ужас. Ще тръгне цялата гора, ще затъгне. Децата гасили пожара повече от 30 минути. Много лесно стават пожари. От най-малката тлееща треска да може да стане огромен пожар и да се запали цяла околност и такива неща. Цяла гора може да запали и да стане много лошо, защото белята става много бързо. И тогава вече се успокоих, казах си, свърши всичко, няма нищо вече. Защото се бях стреснал много, обаче хеми беше добре, че сме спасили околността. Не е станало нещо опасно, само изгоряла трева, суха. Огнеборци от противопожарната служба в Казанлък заснеха забавно видео, на което танцуват по време на работа. Видеото е направено, за да зарадва малко момиченце на име Сиси, но бързо стана хит в социалните мрежи. Днес пожарникарите и полицаите, както разбрахте, празнуват своя празник. Целен поздрав за нашата малка приятелка Сиси. Най-готините, най-бързи пожарникари. За да създадат това забавно видео на най-готините пожарникари, им бил необходим само един добъл. Все пак те са част от националния отбор по пожароприложен спорт. Сиси всъщност е наша фенка от Пловдив, която е на 8. И ние поздравяваме за завършен първи клас и за това, че тя ни подкрепя в националния отбор и това, което правим. Сиси, която е внучка на техния ръководител, отблизо следи постиженията на пожарникарите. Това е вторият клип, който снимат за нея. И ние поздравихме, но бяхме така в цивилно облекло и тя и беше странно, ма това пожарникари ли са, така ли изглеждат пожарникарите. И на следващия ден ние бяхме на смяна и той ни помоли, качете видео, в което сте облечени в униформи и на любимата й песен, той ни прати песента. И след това вече записахме видеото, което стана тотален хит за няколко дни. Най-готините, най-бързи пожарникари. Феновете на пожарникарите от Казанлък вече са в очакване на следващото им изпълнение. Още новини ще откриете на сайта ни banetenews.bg. Приятен следобед! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.